Та YouTube, казвам Сърва Панатик и ще правим днеска ревю. Така, Warpension. Аре бе, малък, аре бе, добре. И така нага ще кажем Хилпът, Warpension, сега пизуанко ще ми скача марши. Event è cooperato da Bot Server Extreme People. Prima che e tu hai dato e tu non ma che vedete di strada. E tu capitano di una casa sprint per poi come na factions. Трябва учат как да правите факшън, но е тъпо. Ай, сега, фъкрате името на факшъна, фъйнбите да отбайте, фъклаем да склаем чихума, осевам се блока, гледате, фъкик да кикнете някой, да го махнете и фъйт спам да си махнете факшъна. Така се храни като коща. Там е хубаво. Знаеш какво меле е статика? И тук направо мелетата с свинете е супер голямо. Меле. Ларнега. Там не знам. Не, то е много разбито. Разбита работа и тук много лаги. Не бе, ти пъти. Не виж колко е разбита работа. Я чай да му да. Да се репираме ти. Аз нямам никомания. Ето, за ютубър трябва 150. Ти теско са го бъркали, така се репирам ти. Я гледай колко са нахални. Статът много тъп. Не, чай. То седни метра, защото е много добре. Не, всъщност те чай, батът. Какъв си чай? И сега кита хера. Той бъна халняло. Не май са. Просто уняр. И да, кито хера, буклуци. Не от себе, вземайте себе. Те workshop, spawner. И кажем го. Така, няма за момента да не си се покажа. SMS. Много скъпо е. Моя е 6,240. Пък е много тъпо. Влеза. Имам Hell, Invisive, Kit Hero и Near и другия. Тъпо. Бранатра 480. Легенда 6 панати 960, 712. Плюс 30. И да, не тъпо ти бе. Им да не да.
Надявам се какво да ви хареса, абонирайте се, харесайте, кликувайте, ще снимам всичка видео, след това ще съм. И до скоро, дами и господа.